С един изключително интересен човек, Антон Касалов, продуцент, актьор, модел, трикратен световен шампион по тайквондо, черен колан и човек, който е 20 години и повече, сигурно и кусур, в Холивуд. Добре дошъл. Благодаря за презентация. Ма, то си е така, не съм излъгъл в нито едно от нещата. Не. Сега си в България и те хващаме и ни гостуваш. Много ти благодарим. Как се чувстваш, как ти изглежда България, когато си идваш? Първо, благодаря за поканата на Плюс и Минус. Винаги съм в... А може и да бъда откровен? Разбира се, държа. Винаги съм голям шок първата седмица, когато се прибера в България. Просто... отрицателен ли може? Еми, нека да кажем, че е малко отрицателен. Културен шок, какво те е? Културен шок. От време на време ходи до Мексико, понеже е близо до Лос-Анджелес, Калифорния. А Мексико се смята за третия свят и... И не ми прави впечатление, все пак е Мексико, не ми е родината, обаче когато се прибера в България... Правиш паралел с Мексико. И правя паралел с Мексико и ме удря. Mm-hmm. Просто ме ефектира. Какво, Антон, искаш да кажеш, че сме колоритни? Да. Политически коректно казано. Меко казано, да. И прави интересни на американския пазар, защото ти си бил там и тренирал си децата на Бекъм, участвал си в най-различни филми, дори в момента си продуцент, един сега ще разкажеш. Може би това пък ни е чара, знам. Да, за американците първо те не знае къде е България, така че не знам дали те ще знаят нещо за нашия чар, за нашата история, за нашата култура. Но се опитвам по всякакъв начин да променя това, особено с всеки допир, през годините с децата, които съм тренирал, семейства, които съм виждал, звездите, които съм се срещал. Но да, нещата напоследък почват да върват добре, особено с продуцентството. Да, сподели, защото имало е и има актьори, които успяват да пробият в Холивуд. Но да говорим за продуцентство на българин в Холивуд, това вече... Това е друго ниво, не е прав си. И съвсем случайно се оказах там, което 23 години, когато се опитваш да влезеш в този бизнес, постепенно по пътя ти събираш различни връзки, различни приятелства. И се оказва едно време след 22-3 години, което всичките тези връзки, нека да ги кажем по-български. Да. Контакти могат да бъдат използвани само с няколко телефонни обаждания и просто случайно попаднах на продуцентство, но най-главното е, защото искам да направя, да си хвана собствената съдба в мои ръце. Холивуд до сега не знаят горе-долу какво да правят с мене, руснак ли е, българи ли, не знаят къде е България, името ми е много славянско, руско и тези роли по принцип не ги взимам, защото те искат... доста различен от 90-те години. Продуцентството е свързано с филмова продукция? Ако можеш да разкажеш да, малко повече? Да. Много, не е тайна? Не е. Много, много голям филм се опитваме да направим в момента. Ние вече имаме финансирането 50 милиона долара с режисьора на Джон Уик, Чад Стахелски, който преди 20 години работихме заедно на едно телевизионно шоу и той реши да продължи тогава в каскадите. Аз тогава реших да бъда актьора, страдащия актьор, който едва му свързва двата края, но след 20 години ни свързва съдбата. И сега това ще е някакъв екшен, защото поне Джон Уик. Да, Джейсън Стейтъм, а сега сме спреговори с него и Джерард Бътлер. Вие го ви съберете тези хора, със сигурност заявка за голям... Хореографите ще бъдат... Ти ще участваш също като актьор. Да, имам роля. Затова е цялата система да продуцирам нещата, в които участвам. А нещо в България продуцирали ти се? Може ли според тебе ние да имаме нашия House of Cards или John Wick или Breaking Bad? Нещо такова. Възможно ли с Netflix сега, с тези възможности HBO? Не, абсолютно. Абсолютно имаш право в това и особено като си има предвид опита на българите с New Image и Millennium, New Boyana, които са правени всички тия филми, тук Action. И също се опитваме да направим няколко до 5 милиона проекти, които за Холивуд се смятат low budget, но за България това е голям бюджет. И стават, имаме много добри екипи и според мен ще бъде следващата стъпка да се правят холивудски акшен тук в low budget. Желаем ти успех от сърце. Много ти благодарим, така че намери време да ни гостуваш. Нещо за България да си пожелаеш. Виждаме, ние следим и Съединените американски щати и Тръмп какво прави и тук постоянно се коментира. Но ти къде искаш да видиш България към финал?
Гласувах за Тръмп и няма да ти казвам как ме гледаха в актинг сами в Лос-Анджелес. Всичките са либерали и просто издивяха. Наричаха ме расист, не знам какво. Но моята мечта за България е да не бъда управлявана от посолството на Америка. Моята мечта за България е да бъде по-близка до Русия. Интересно. Моята мечта за България е да бъде независима и от Европа, и от Америка. Добре, благодарим ти. Ще поканим да развиш тези. Това беше всичко за днес. Благодарим.